22 септември 1908 година възстанови една историческа справедливост. България зае своето достойно място на политическата карта на Европа, стана равноправен участник в международния живот, възвърна се националното ни самочувствие. Независимостта на България е общо достояние, което принадлежи на всички. Независимостта е опора на българския дух и велик стимул за развитие. Отговорността ни пред нея е дълг както към смелите ни предци, така и пред идните поколения. На 22 септември 1908 година българският народ доказа, че успешно е това дело, което отговаря на волята и интересите на всички. Успешно е това дело, което гарантира възхода и просперитета на държавата. Успешно е това управление, което разбира интересите на народа и умее да ги реализира. Колкото повече време минава, толкова по-отчетливо се откроява непреходното значение на акта за независимост. Независимостта на България, обявена преди 116 години, е връх, който гордо гледаме Европа и света. Българският народ не е забравил урока от този ден – да пазим родината си свободна и независима. Народът ни претвори в дела повелята на родолюбците, които дадоха живота си за свободата и дипломатически отстояха съединението и независимостта на нашата държава. На тази велика дата, 22 септември 1908 година, българите доказахме, че сме силен и достоен народ, способен да устои през размирните времена, да запази своята идентичност и борбеност.